Точка, ела за малко. Ела за малко. Ай, Днеска при оборота на магазина $600 стои тук. значи, може ли да се представиш за всички нас? Той Откъде? биш гимнастик. Наистина? Ми да, бе. Има си ли го. чул за гимнастиците от Детройт? Ето ги гимнастиките от Детройт. Моля, представете се на камерата. Казвам се Стойчо Гочев. 88 година участвах в Олимпиадата от Сеул и взехме там 5 места. Добре дошли в Малинчо, особено ни е приятно да се запознаем с такива важни фигури в българския спорт. Още един? Той е борец. А вие пък кой сте? Аз съм Иван. Иван Кънчев, кмета на Детройт. Кмета на Детройт? От българската така. Борец. И най-накрая техния приятел, който се казва Ангел. Ангел, вие сте си от тук. Рожден ден има, дай му нещо. Сега ще го поздравим специално по радиоточката. Супер. Радвам се, че не минахте да ни видите и пак заповядайте. Нещо да пожелаете на всички нас? Много здрави, успех, Всичко е супер. и да се разга, и бизнеса да се възобновява и да става все по-добър и по-добър. Благодарим от сърце. Благодаря.